казва, какво нещо не свирихме? Казва, бори се, че сте свирили. Забранени са рок концерти, рожден ден на Лени. Ало Сокол, тук Стрела, пратете подкрепление. Двама високи късат плакати за изборите. Бяхме момчета 16 годишни и аз и ти. Бяха хванали, щеха да ни обезпустят. Ние сме с теб заедно, заедно с теб заедно. Ние сме с теб, а как ни е страх. Разбиляхме се всички по вятъра. Ако някога все пак се срещаме, но ли на главната улица. Звукът на времето. И звукът срещу времето. През историята, съдбата и възхода на рок-група «Фактор»